техни компании по целия свят, въпреки че там са получили помощ, а тази високотехнологична фирма още не е получила подкрепа от държавата. Те възстановиха производство благодарение на съвременен менеджмент и иновативност. Искам също така да кажа, че там, където местната власт е на място, както кмета на Елин Пелин, господин Симеонов, и тази власт е ангажирана с развитието на младите хора, с образование, с спорт, с подкрепа на млади семейства, тук знаете има 4000 лева за трето дете, с подкрепа на бизнеса, нещата се получават. Как оценявате мерките за излизане от извънредното положение, които постепенно се налагат, променя се и данъчното законодателство, но все пак има и протести по улица? Отдавна съм казал какви трябва да са мерките, но както виждате, днес българите протестират, отстоявайки своите права с законни средства, и органите на реда трябва да уважават тези права. Недопустимо е да се събират лични данни на мирно протестиращи граждани. Те искат и вашата оставка. Има протести, да, от два характера. Мусно ли е да. Сравнете ги двата и няма смисъл да говорим. Вие за време на пандемия, уместно ли е според вас да имат протести? При положение, че има други проблеми, пред които сме изправени. И това е клиент на прокуратурата пред Борисов. Вижте, нека ви напомня, че аз отдавна снех доверие от този клиент. От години апелирам да се пресекат корупционните схеми, които днес неудържимо изплуват на повърхността. И ваши коментар за тези SMS-и, които излезнаха. И още да ви кажа нещо. Ако аз управлявах България, нямаше да се краде. Откакто ни управлява господин Борисов, смъртността расте, а България се ступи с 600 хиляди. А с грипен ли щяхме да сме подписали, ако ви управлявате? Недостойно е да се присвояват достиженията на българските медици. При толкова много социолози, политолози, журналисти, наети да възпяват министър-председателя, не виждам смисъл сам да се хвали. Благодаря ви. Приятен ден. Защо падна според вас да преди трябва? Отзад никакво. Трябва ли трябва?